И здравейте хора! Сега имам една изненада. Тя е голяма, затова че се пригответе. Тън, тарарам. Тън. О, what the fuck? Още не съм го свършил. Още е в ремонт, но сега е хубава. Не ме кефи, но хубава си е. Какво като? Че не е яка. Не ме интересува дали е яката или не. Вижте какво открихме. Ендър перла. Убихме Слендър. И също така, вижте, ето тук. Сега ще влизаме в пещери. В къщата няма да правим. Това е много опасно, защото зомбитата са умни, не чак толкова умни, просто са иначе, но пак са си умни. Да си направя торчове. Ето ги и торчовете. Ето ги и торчовете. Ето ги. Аз къде съм финал? Вземам скъпата. Хопа, хопа. Айрон. Оля, хора, вече нямам стак айрон, но почти винаги го откривам вече. Не знам, може да имам и стак, аз до сега не съм виждал колко е. А в майка му... Оле, доста има тук. Готово, добре, ще остане това гадно място. Да, нищо, освен айрон. Това е било само така малка дупка. Това е дупка. Аз това от личен опит го знам, защото съм влизал вътре. Тук гледайте. Даже съм обирал и айрон тук. Тук ме е страх много да не ме убият някакви си тъпи гадни зомбита, защото много гадно ма стряскат. Да си взема кола. Ето, върнах се, нещо станало. Викаше някой навънка, някой ненормални. Добре. Аз тям на погледни да посека. Това е... Да, бе, друг път. Да ме ще влизаме от една дупка. Една дупка много ми е гадна. И хора, ако искате наново да почна Емералд, фак, его малкото зомби. Фак ю. Стига е. Кома плашиш като някакъв зомбил е. Само да се трудно това. Като някакви зомбили се опитват да ме плашат. Добре, тук не сме влизали. Но сега ще влизаме. Пригответе се. Да не бъде страх. Идват зомбита, добре.
Стига ни толкова. Ала, ти ми тука де. Педро ни долу ни мъст. Педро ни малки. Сега ти пижамите. Добре, ще слизам на там. Айрон. То с Айрон пък се го откривам. Айде бе, майка. Няма да влизам вече от тука. Няма да влизам. Тука си мисля, че наблизо има някакво село. И ако открия село, ще влезем. Къде ме къща? Ей, там е. What the fuck, видях? Видяхте ли на кой съм? Защото аз съм... Гледай какво написах. Къщата на Сашо Лайнара. То Сашо, знаете ли го? То Сашо е мой приятел. Става това гадно яйце. Къде ми са пеленците? Или ми са развали? Тук някъде са, аз го чувствам. Или от другата страна са. Да, друг път. Няма го. Няма го, не. Няма ги. Коста тук е. Предишния път се опитах да снимам епизод 3. Този епизод, демек този епизод, ама нещо станало. Падна ми пателята или не знам ли, изключи се телефона, цял час не включва, не знам. Иначе никога не ме е правил така. Още не съм си направил лопата. Да се обера по-скаден. Добре, става вечер. Само да си взема и тоя. Влизаме в къщата да спим и отиваме. Вие знаете ли го този Speedrun A12? Добре, yes. Сега ще търсим малки козленца. Аз пък козленца! Много грозни такива. Фак.
също ядичката. Ето тук ще си оставя един крафтинг. Тук ще си направя стълба. Ето тук ще я сложа. За да влизам и излизам. Разбира се. Иначе как? Ето го си ида. Добре, сега ще търсим кокошки. Защото ни трябват стрели. За да си правим лък. Ето ги, тук си имаме даже две и половина. 1,5 бе. Нали, другото почти ни дава. Чувайте там, ба. Ще обиколя още малко за някакви си ганни птеродактили. Птеродактили. Идвайте, ма! Загуби са тия петролни долни. What the fuck? Fuck, майка му! No, fuck! No! Видяхте ли го то, бе? Накъде отидох? Fuck! Fuck the shit! Убих си и малкото пили заради този спидрун. Майка му. Сега си имам само едно пили. Пък иначе щеш да израсне онова. Ще да си направя едно малко семейство. Там си имам вечки, добре. Там си имам едно. И оня малкият закон гореше. То спидрун малък, майка. Сега той ще види този. Само да се взема обратно. Или пък меч. Пак! Добре. Добре, нямаш проблем. Искаш да те иба ли? Ще иба майката. Сега гледай как те иба. Сега ми малко дърво. 2 дървенца ни стигат. Извинявайте, ако чувате някакъв шум. Как ви казвам, някакви ненормалници. Ето тук. Си направя... Щях да направя... Фак. Сега ще видя този. Майка на шиба. И този спидрун. Слизайте, ма. Чай да ги сложа. Да ги слагам вътре. Айде. Идвайте да ги сложа. Идвайте, ма. Айде.
Добре. Ще... Ето. Така, влизай, ма. Влизай, ма. Най-напред. Майк. Влизай, ма. Така. Браво на вас, момиченца. Браво на вас. Ето. Всичко ми беше умение. Майчице, видяхте ли какво му направи този пидромалък? Видяхте ли? О, майка моя шеба! Това му трудено е смеч, видяхте ли го? Смеч в ръката си. И все умирам. Сега ще види този. Нали много ми се прави този. О, все обърквам пътя. Гадния път. Сега и пътя манели. Сега съм с нищо. С малко гледайте какво става с него. No! Fuck the shit. Майка му шиба, бе. Няма се спирам докато не го убия. Няма се спирам докато не го убия. Няма това много ми се прави. Ай, хора, гледайте, не гори. What the fuck? Кажете долу в коментарите за какво не гори. Не знам за какво не гори това гадно малко зомби. Майка ти дома. Най-накрая го убих този. Само да се възражда. Але колко неща имам у мен. Сега. Замам да се забра тук това. Дърти. Моят и дървото. Идвай, ма.
бе. Не зайди. Май. 200 часа не мога да я сложа утре. Холя. Аз пак холя. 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 На мен наистина ми се спи, бе шига. Вече ще пускам на ден 2 клипа, за да се наваксам. Защото от доста време не съм пускал.